В хотел Персенг. Хотел Персенг в Девин. Може би със сигурност най-скъпото място. След това там, където съм аз в Исмена, също е хубаво. Това е панорамния бар на хотела, от който се виждат най-хубавата панорама към града. Заслужаваше се да дойде човек за по една напитка, да види красивия Девин. С къщичките му, с пасищата над града, с зеленкото. Това, което се вижда там е хотела на Доган Сарай, така наречения Доган Сарай. Всичко това е придружено с една красива гледка на гърчето и на Родопите. Всичко това са Родопите, красивите Родопи, приятното кръче, хубавото градче Девин. Прекрасно хубаво място за релаксиране.